Добре, брачето ми. Искам да отговориш на няколко блиц въпроса. Представи се. Казвам се Кристиан. На колко си години? На 25. Кой е този стария Криско? Стария Криско е целият период от 2007 до 2019 година. От какво те е страх? Не, от, от гостувания с тъпи въпроси. Тук поне няма да го видиш. Тук поне няма, да. Тук принцип го казвам. Как би оценил кариерата си от 1 до 6? Бих събрал 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6. А може и да ги умножиш? Ама аз ги броя в евро. Демек е 2 плюс 4 плюс 8 плюс 12 плюс 32. И... Колко време? Толкова. Ако можеш да поставиш световен рекорд в нещо, какво би било то? Пояди на дюнер без скембе да ти се получава. Е, това е било най-хубавото. Сподели ми с няколко думи за хората, които ще ти изброя. Слави Трифонов. А ти рай. А, виж. Хубаво казвам. Магардичка Оладжа. Малдиви. Димитър Рачков. Що ми дай предварително на кажа нещо измислено, нещо смешно сега? Какво ми кажеш тия... Ама аз си ги измислих, те ги няма даже по сценария. Виж, има само Слави и Румен Радев директно. Сега ми дойдоха. Да ми кажи нещо, нали ти кум, там какво ти е, да, зет ли? Да, кум, зет, това е такова, че от Бургас е. Да. Румен Радев. Президент. Галена. Който си коректно. Да. Галена. Галена, първата ми дуетна половинка от поп-фолк жанра. Амет. Бог. Момчето. Момчето, пожелавам да стане мъжа. В един момент. Ето е, нали? Еми да. Стави той, като стане старото момче. Да. Ето, и той ще стане мъжът. Мъжа. Да. Вирго и Тарафа. Ами, добре, направиха си вълна. Направиха, дей, според мен са основоположниците на последната рап вълна. Fire. Еми, той е с тях. Спенс? Той не е с тях. Мишо Шамара. Мишо Шамара е много голям. Даже най-големия от ерата с колегата предишния. И Алпер Чочев. Не знам от на къде да тръгна. Разбираш ли? Но... Кажи нещо хубаво, поне нещо мило кажи. Имаш... Не е лоша риза. Да. Да. Добре, Алпер, да завърнем. Алпер Чочев, хубаво момче. Какъв Алпер, бе, човек? Никакъв си, бе. Алпер съм, бе, човек. Наистина, не? Не. Ама, що е Алпер, е такова... По-международно звучи. Алпер е като... Алпер е! Пак Алпер! Алпер! Какъв? Алпер! А, Христо, стига, бе, човек. Добре, ти що си севдонима? Що има певец Христо и ти веднага да се кръстиш Криско? Що не си Христо? Не знам. Добре. Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Абе, престани, аз правя ли ти така за твоите песни? Иби, че, какво да ме правиш накрая? Защото е маймуна, маму. То не е така. А как е? Здравейте, приятели. Уби ми всичко. Ай, кажи го. Не, няма да го кажа. Не, направи го. Не, няма да го кажа. Не, направи го, защото си тръгвам. Айде, тръгни си. Айде, чакай капела. Дай си ми байпаса моя. Стой така, седи. Здравейте! Майко, това консоли за автотюн, знаеш как ще излезе? Добре, това, трудно, това ще е много трудно видео. Добре, че има монтаж, иначе това е кринч левел 200. Тук здраво и тук да, са. Да, то се разтърсва, някакво гръмче ще има сигурно. Да. Това е. Супер. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Бати, между другото, знаеш началка диджей, те нали всички говорят. Аз съм Теди Джорджо. Ти знаеш, че Теди Джорджо. Да, бе, брат, не ми обяснявай за Теди Джорджо, защото първо то е от Дряно. То Дряно е по-близо до Габро, отколкото си е влиял. Познавам Теди Джорджо много от когато ти преди си чул за Теди Джорджо. Не, верно, аз искам да ти кажа, бях много малък и се возих в неговия Мерцедес от Дряново до едно село на Мото Сабора. Въпросът е какво означава ти като си бил много малък? На колко си бил? Много малък бях. Не го помня. Най-после ще я цял живот. То пак ще я, то винаги ще я, защото то ще свърши това време. Няма да правиш повече чалга. Чалгата роди стария кръст. Бе обелисимо подразен, тош маркантно. В Италия ме учиха да чукам елегантно.
Добре, изчи ти го наведнъж, бе, 6-4, изчи ти го наведнъж от начало. Може ли да кажем, че стария Криско е ретро? Живота завърта хората по много различен начин и понякога. Приключихме с чалгата, така че не... Не знам. Удъртя, приятелю. Ай, нали думата звезда, това ми е една от думите, които нали най-ги мразят. Скъпи дами и господа, в продължение на години минаха много хора през мен като гости. И добре, бих казал, като гости. Да, като гости. Да, аз за това го казах, защото не знаеш да се закачиш. Искам да ви кажа, по статистики, Криско е най-дълго гледаемият епизод. Да кажем, има примерно 200 000 часа. Втория е Галена, но не по гледания Криско бия, по watch time. Това е... Да, това е статистики, които е хубаво да се кажат. Аз, според мен, много ги интересува. Въобще не знам защо хората са огледали това нашето видео, но нека да си припомним един от най-добрите ни моменти с теб. Почнах ли да те разпознаваш? Отиваме 5-6 приятели в Китен на море. И отиваме в една дискотека и вече сме се напили, това и пускат парчето. Това за първи път си чувам песента в дискотека. И по море гледам две печета, такива вау, такива И това му овер вика, аре брат, отидим кажеш си ти бе. Вече ми пияме, викам отиваме, кае, какво става мишата такова. Аз съм Криско. Невена Цонева е една от най-бруталните певици, които познавам. Просто е нечовешка. Такива сме се влияло. Някой. Тази песен мога да кажа две неща за нея. Снимана във Варна, всички момичета са ми били гаджета. Изкарвам тази песен и ми се обажа Слави. Ало, знаеш какво ме кефнула ти песен? Викам, какво? Много поздрави за момчетата от VIP-а. Техните момичета са ми в клипа. Много яка рима, вика. Много ма кефи. А, така, вика, на турим го, вика, на тирим го. Георги, имаме нов депозит. Ела да го обсъдим. В една реклама, където да. Ти ми изпрати. Аз се изпрати. Георги? Да? Дядо, дай да съберем моите 30 и твоите 70 хилки и да вземем Свети Георги за късмет. Това не е твоя глас. Не е моя глас, бре. Не е моя факин глас! Добре, така. Помислиш? Мина. Помислиш? Невероятно е. Много е смешно. Значи да кажа, скъпи дами и господа, в една паралелна вселена, стария Криско, щях аз да съм продуцент. Защото стария Криско, защото тръгна, тая концепция стария Криско тръгна от мен. Аз съм продуцент на това нещо, в една паралелна вселена. What? Bro, what are you talking about, man? Добре, значи виж, ние направихме реагира на стария. Ма това е, вижте, това се случи, защото то го имаше като термин това и ти го фана. Искам само да ти кажа, че всъщност тъпото ти предаване, което е еди кой си реагира на стария, еди кой си, е възоснова на стария Криско. Разбираш? Не е вярно. А, кое не е вярно. То тръгна от съвсем друг. Ти регистрирал ли си това още като фирма и като всичко? Да. Приходите ти официални ли са? Разбира се. Чудесно. Значи трябва да ми извадиш някаква разпечатка заради така. Това. Аз няма съвсем нищо символично. Какво? Не искам да правя пари от тебе, разбираш? Аз да ти дам пари. Ами, то това нещо е тръгнало от стария Криско. От къде тръгна стария Криско? Ами, стария Криско тръгна, според мен, от две неща. Първо от TikTok, защото хората, като почнат да си... Нали знаеш, като влезе някаква песен, тренд, някой тренди човек, като я качи, като пее там на нея и другите всички се закачат по нея. И според мен там са тръгнали старите песни, защото няма много лойка тези, които са ми наистина най-най старите песни. Защото и е Маймуна и Бело Белисимо и такива песни, които са 2007 година. Бело Белисимо, подрасен тош маркантно, в Италия ме учиха да чукам елегантно. Няма много лойка хора, които са набори на тия песни, да ги научават и да ги знаят. Толкова, и да стават актуални, но са чисто нови песни. И според мен едното от нещата е TikTok, а другото е заради това, че направих няколко нали, проекта с дуети с поп-фолк изпълнители. Сега води ме, открати ме, да не трябва да се... И всъщност масово почнаха хора да пишат, е, липсва ми стария Криско, нали, а не дуети с поп-фолк изпълнители. И то като тръгна това, стария Криско, и всъщност ми се обадиха от едно заведение, Morgan's Bar се казва. Аз съм го казал по телевизия, ама не може да кажа тогава по-подробно историята, защото не знаеш там как са нещата. И един собственик на клуб ми каза, ще правите една снимка на моя син, който е си се снимал с снимка, който е бил на 6 години и ти много се е кефил на някакви песни. И той сега в момента завършва във Виена студент. И много иска
ако може, като се върне с неговия випуск от гимназията в моето заведение. То е малко заведение, за там около 200 човека. Окей ли е според теб да направим ново участие, ама нали да си пееш само старите песни? Беше много странно, защото до сега не съм имал такова предложение. Той каза така, не, че ние ще го направим като частно парти, защото той си е надъхал целия випуск, които са примерно там 120 човека, от тях да речем от 100, и точно си е като частно парти. И аз викам, добре, окей, нали, айде да го пробваме, айде да го напишем стария Криско, нали, за да е ясно, нали, че ще се пеят само песни от някакъв определен период. Но никакви нови песни не пееш. В смисъл, концепцията е само старите. Да. Но все пак го, нали, пуснахме като публично в Фейсбука, в Инстаграм, нали, не като частно парти. И съответно върнахме на входа два пъти повече хора, отколкото могат да влязат по принцип в заведението. И оттам почнах да разбирам, че хората го търсят това нещо и имат нужда от това, харесват го. И оттам реално почнахме да правим тези концерти стария Криско. А добре, аз не си спомня дали съм те питал тогава, но в този преломния момент ти просто експериментира тогава, нали? В смисъл, айде, тя със Слави песента си е първата, мисля, че след това беше... Аз със Слави не я броя за чалга, защото тя си е някакъв регетон. Да. Слави не може да бъде определен сега чалга, изпълнител или какъв. Да. Слави си е Слави, той си е нещо, което не може да го сравниш с никой друг изпълнител. Така че той си е той. Но първата ми песен с оригинален поп-фолк изпълнител си е Галена. Моята идея за цялото това нещо винаги е била да бъде някакъв експеримент или някакъв период от моята кариера, който да ми направи някакъв рефреш, да е нещо, което да е различно, защото според мен всеки артист трябва постоянно да прави различни неща, за да бъде интересен на хората. А добре де сега, ако ти направиш песните, защото е Маймуна, Бело Белисимо, сега сам чу други песни, но в този тип, дали ще се харесат според теб? Или просто се дължи повече на носталгията на това време, че сме били по-млади, че сме били по-диви или... Според мен емоцията си е капсулирана в песента. И на този, който я изпълнява, и на този, който я слуша. В момента, ако то няма да, според мен, няма да отива на никой изпълнител да прави неща, които го е, се е вълнувал от тях преди 15 години. Едни хора, които са кефили на определена музика и те са били на... били са тинейджери, примерно. Те като пораснат, може тези песни за всички останали, примерно, да не са хубави, да не ги харесват. Обаче въпросът е, че ти като си на 15 години, примерно на 20 години, ти всяко едно нещо го приемаш като много по-голямо, отколкото то е. Защото много неща ти се случват за първи път. И всичко, което се видиш е вау, нали? И в този момент ти си слушал някаква музика и тя ти оставява много голям отпечатък в съзнанието. И ти за това тя има някаква стойност за тебе, защото тя е свързана с много спомени. Дали ще е първото напиване или нещо друго първо. Идвам за всичко, не дължа нищо, не приличам на другите, които може... А добре, сега като имаш тази концепция стария Криско, пееш ли нови? Или не, само? Не, не, само старите песни. Новите песни се пеят. Но така или иначе, периода с поп-фолк проектите, така или иначе приключим. Аз си го бях заложил да бъде между 2 и 3 години. Нещо, което да ми отвори повече врати за различен тип събития, което се случи. И след това си продължавам по нещата, които мен си ми харесват. Обаче пред теб имаш ли такъв... Аз според мен не е имал хейт, като, защото с Галена парчетата си гръмнаха. Вие направихте супер парчета, с Тони Стораро е супер хубавото на тези. Не е имал хейт, защото дори напротив, той мина толкова плавно, че все едно няма проблем. Но това е, защото нещата са мислени много, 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 много преди да се случат. Преди 7 години видях, че попа и рапа ще умрат в един момент. И ще има голяма дупка. И затова почнах да правя регетон. Защото регетона не е чалга, ама е чалга френдли. Това е нещо, което хората, ако се изкефят, то няма да кажат ти си чалга, защото това си е регетон. След това направих песен с Слави, който не е чалга, но е чалга френдли. И вече след това, като направя песен с Галена,
всеки го някакси толкова мазно ти е влязло, че ти вече си свикнал. Разбираш ли? То ти е хубаво. Да, то ти е хубаво. Кажи за Арена Армеец. Какви са ти, каква ти е концепцията тогава? Значи, освен стария Криско, ще има ли изненади? Примерно сега ще поканиш ли Галена да дойде? Или Тони? Не. Няма, само работа. Няма, защото това е стриктно. Стария Криско е един период от време и въпреки, че аз много харесвам и уважавам и Галена, и Тони, и всички с които съм направил песни, просто те не са част от тази концепция. Затова няма да присъства на този концерт. Но ще има много изненади, ще има международни изпълнители, които ще бъдат гости на стария Криско в Арена София. Значи от Криско ще дойде? Не. Не? Бабона? Не? Ами, те също просто не са топ, но от най-сериозния период на стария Криско. Знаеш колко ще е велико като шоу, нали, в големите концерти винаги има някакви неща и когато е припева, защото е маймуна, да има едни горили, които скачат покрай вас. Да, супер. Това, аз мога да бъда... И без костюм. Е, само на главата... Е, мога просто да не се постригваш известно време. Да. А добре ли? А жива музика ли? Не. Не. Няма да е с жива музика. Защото просто периода на стария Криско не е бил с жива музика. Това е... Другото нещо е, че живата... Винаги хората, нали, в голям концерт си слагат жива музика. И отиваш на къвто и да е концерт, рап, естрада, поп и той седно отиваш на рок концерт. Защото са била една жица, ни барабани се блъскат и ти не отиваш да слушаш това, което искаш да слушаш, ами слушаш нещо друго. Затова няма да е с банда, ами ще бъде това, което си е. Но за сметка на това ще има, нали, сцената ще е нещо, което до сега не се е случило в България. А то можеш, а после ще направиш ли едно турне? Примерно да биниш, сега да пееш в една песен поне Севлиево, да направим един концерт там в стадиона Севлиево. Може, да. Там, щом познаваш кмета. Там всички ще дойдат. Чудесно. Защото ако е в Габрово, няма да могат да дойдат според. На карнавала. А ходиш си по Габрово? Не. В смисъл много рядко. Не ти пука вече за Габрово. Така ли? Копане, не мога да кажеш това. Аз във всеки един мой пост, във всяка една... При всяка една възможност репрезентвам Габрово. Тук е новата стара школа, играеш го мутра, още ти виси супола. Какво мислиш за новите? Като цяло точно за този бизнес, защото ти си вече, кажи речи, значи, и 6-та и 7-ма, нали? Горе-долу. До година са 18 години. Което въобще не е малко. Пълнолетие на сцената. Да, да. Какво мислиш, като цяло, наистина ти даже го вмъкна, какво мислиш за сегашната музика, самия бизнес точно? Значи всеки един артист, който е излязъл на сцената и хората го харесват, няма значение той дали е супер талантлив или е малко талантлив или още не е талантлив. Ако хората са го дигнали на пиедестала, това означава, че той е техния герой в момента. Така че без значение в момента кои са най-на сцената, те са там заради хората. Ние можем да следиме според... Ние можем да гледаме едно поколение според неговите идоли. Така или иначе. Ако идолът ти е еди кой си, значи поколението е на неговия къл. Но това е в момента, няма такова, той е най-голямата звезда и той е винаги според кого. Просто интернет много бърна нещата и е много важно пък и от другата страна, от страна на изпълнителите, пък никой изпълнител да не се мисли па за най-голямата звезда. И да не кажа, аз тук съм най-голям, защото, нали, много често хората си мислят, че света се върти около тях. И нещо като се случи, свързано с тях, че всички разбират за това нещо и всички говорят за това нещо. А то всъщност ти си пръднал в чаша, разбираш? Мисъл... Секс бурен, стрес нулев, бита шумен, държима буден, как се чувствам? А добре, де, как се задържаш 18 години? Да кажем, първите години там, нали, са по-насурово, нали, непрофесионално в началото, първите няколко години. Но как се задържаш 18 години да си? Има ли тайна някаква? Защото има много хора, които не успяха да... Някак си последни години има други колеги, които твои, които някак си... Никой още не се интересува от тях, според мен. Еми, това най-вероятно е съвкупност от много неща. Нали, но първото нещо е да си дисциплиниран. Да... Защото си в България обикновено артиста сам си е шеф. Нали. Ако разчиташ на други, е, нали, според мен лично е по-малък шанса, защото всеки по някакъв начин гледа дали ще е своя интерес, дали неговото виждане за артиста ще
по-различно от виждането на самия артист и то може да е грешното виждане. И правилната самопреценка. Значи това е нещо, което аз през години съм виждал много изпълнители, които заради това, че имат грешна самопреценка за себе си и най-вече се обграждат от хора, едно кръгче от 5-6 човека, които постоянно говорят, бати ти си номер едно, ти лути си, майко, това си го направил, майя, това ще го изкараш, това ще ги убиш, братле. Такова и той сам се надъхва и си мисли, че е много велик. А пък той е много. А всъщност е, нали, тия неща, които ги подготвил, са ужасно тъпи. Обаче те винаги никога не му казват, че са тъпи. А то би истинските приятели по-скоро ще ти кажат, ако нещо не е окей. А при теб има ли такива хора? Случвало ли се някой да ти каже, имаш проект и да го пуснеш, да ти кажа, човек, това ако го пуснеш, направо ще се затриеш или много е тъпо? Някой да те предпазва по този начин с истината? Ами аз през годините съм си изградил малко оценката около това, което правя и на първо място вярвам на себе си. Това също ми го каза Майха Ладжан преди години, като участвах в капките. За мен артист включва всичко и ти тая вечер го доказва за пореден път. И им приятел ми каза, тая песен, братле, не знам, според мен, ако я пусне, защото това ми беше първият регетон. Дали това любов е, или са кошмари, нашата игра... И аз като го чух това нещо, бях такъв, колко възможно най-бързо мога да пусне тая песен. Или са кошмари, нашата игра се превърна на цунами. А какво се случи с Адам Анд? Бях го написал без Д, накрая си го написах с Т, той ме поправи и вика накрая Д, Адаман Д. В един момент спрях да имам желанието да провоцирам други хора. И това, може, и това се случи в момента, в който почнах, нали, ми се родиха децата. Защото да провоцираш хора не е само да им правиш песните, ами малко или много да се грижи за тях. Като техен батко на стоя. Да, като някакъв настойник. И това нещо в един момент почна малко да ми, не да ми дотяга, но да го чувствам като по-голям ангажимент, колкото искам да ми бъде. И затова сметнах, че е по-добре да огранича малко тази дейност, за да мога да се концентрирам повече върху хем върху семейството ми, хем за, чисто за музиката да бъде върху моите проекти. И затова останам по-назаден план идеята с Адам Анд, с продуцирането. А може ли да, може ли да кажем, че стария Криско е ретро? Защото то... Това е смешка просто, която си мисля. Не знам. Удъртя, приятелю. Как му кажеш дърт на човек на 25 години? Къде бе, човек? Как му кажеш на някой на 25, че е дърт? 18 години кариера, значи ти си почнал на 4. Еми ето, пускаме като овете. На колко съм бил? Не съм бил на 11. На 4 бях. Да. Ето сега съм 25. Кой ми е любимия предмет в училище? Между часие. Най-хубав е часът по... Между часие. Емш. Сещаш се? Да, шега. Кой от вас ще ти я каза да я кажеш? Аз я едам. Човек, имам 25 години, като си дърт. Ти си по-дърт от мене, бе. Къде, бе, човек? Не. Абе, аз нямам 30 още. Да, бе, да, нямаш. Ти според мен съм 42. Кога ги мина? Кое, бе? Никога не съм ги минал. Не се. Значи искам само да видите под песента Бело Белисило. В главата ми въртят се само ученички, в час по-български, чета на срички. Тази песен е уникална. Ни шестица то, четворка е. Нищо, че е, глуп, е с глупости. По-добре да слушам с 6. Добре, бе, изчи ти го наведнъж, бе, 6-4. Изчи ти го наведнъж от начало. А, много, прочи ти го ти! Тази песен е уникална, нищо, че е с глупости. По-добре да слушам такива песни, отколкото тъжни. Ето, видеш. Ами да? Ами да. За какво ти я слушаш тъжна песен? Извинено отсъствие ми започва песента, когато дойдат зайците и двърши. А ти нямаш тъжни песни, наистина. Ми... По принцип. Не си правил никога тъжна песен. Баш тъжна, мога сетя. Мисля, защото... Така, чувство. Наистина му е тъжна балада, емоционална много. Така. Ми аз съм такъв човек, бе. Не си тъжен? Не, аз затова и... Виж... Просто погледни. Да. Моля ли човек с тази визия да прави тъжни песни? Ами, не може. Просто имаш пари. Така изглеждат богатите. Ти вижте мен. ти как нямаш цял албум с тъжни песни? С радост го посрещнах с семейството ми на спокойно. А добре, чисто сега, как се справяш с семейството вкъщи сега по... По-спокоен ли мисъл такъв отказваш участие да си правиш? Примерно правя си по 5-10 участия, не искам толкова да е тъгъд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 ъгъ
някой като ми каже, че няма време, малко ми е такова... Не, по-скоро не можеш да се организираш, а не че нямаш време, защото да си...
Реално за всичко може да имаш време, какво толкова? За 24 часа малко и ако спиш 7 часа, примерно. Естествено, предпочитам да прекарам свободното си време с семейството ми, с децата, да си играя с тях. Защото това ти е лимитираното време. Нали, до 10-12 годишна възраст на детето ти си му най-добрият приятел и то иска да бъде с тебе. Той иска да ти е аверче. След това то няма да иска да ти е толкова аверче, защото си има нали, приятелчета на своята възраст и така. Но в момента то толкова много иска да си му приятел, нали, че и да си играе само с тебе, че ти ако това нещо не си го вземеш, после ще я цял живот. То пак ще я, то винаги ще я, защото то ще свърши това време и дори да си го взел, пак ще иска винаги да го има това. Нали, затова родителите. Нали, примерно нашите родители, ние вече сме по-големи, те затова нали, внуците си ги обичат повече от нас дори. Нали, защото то е, има една друга емоционалност, едно друго нещо. Е, на детето ти детето, как да не го обичаш? Да, затова си купуват, нали, си взимат домашни любимци, защото той има нужда да се грижи за нещо и това нещо да има нуждата нали, да сте заедно и да се грижите един за друг. Някога ти нямаш възможността да бъдеш постоянно с децата, защото все пак нали, няма как, да. Работа, пътуване и така нататък, но всеки момент, в който мога да го използвам. А те на колко заедно бяха? На 3 и на 4 и половина. А ако станат певци, ще ги подкрепиш с цялата си любов в сърце? Ще ги подкрепя, но никога няма да им дам някакъв наклон дали да го правят или не. Ако имат желание, да. Аз като цяло, моето виждане за образователната система е много различно от образователната система, която е в момента. Аз като бях ученик, нашите имаха много голямото желание да съм отличник по всичко, да имам 6 по всичко, което така не че не се случи, нали, но ти не мога по всичко си да имаш 6. Нали, просто трябва да има фокус върху интересите на едно дете и да го буташ натам. Това е много яко да го казваш. Аз съм го давал много пъти за пример. Един футболист в Севлиево беше толкова брутален футболист. Просто имаше двойки по математика. Ами той е футболист бе, човек, той му дай да рита топка. И техните го отказаха, спряха го, наказаха го да учи математика и дават пари за частни уроци, за нещо, което не му е интересно. Да. И футболста, и накрая математиката и сега... Нищо. А добре, може ли да се каже, каква платил ли си някаква цена, която да си Криско, нещо през годините, като се върнеш, някаква цена, която си платил? Ами, може да се каже да. Това е, понеже ние сме по-малка държава. Когато си, нали думата звезда, това ми е една от думите, които нали, най-ги мразя, това съм казал много пъти, но една звезда в България не е като една звезда в, да речем, Щатите, което е разбираемо. Обаче, когато си една звезда в Америка и се появиш с едно кило антураж, нали, охрани и всичко и се появиш по този звезден начин, за хората това нещо изглежда нали, наистина тогава става статута на звезда, защото ти си по-интересен, по-си недостъпен, по-си по някакъв начин и това предизвиква един интерес към хората. Това тук в България, ако го правиш, нали, хората ще го гледат като бате, ти на къв са правиш, бе, нали? Мисля, надуваш са, нали? Не е яко и съответно това не върви. Съответно пък, ако отиш, всеки ден си ходиш до някакво кафене, всяка вечер ходиш да пазаруваш в най-близкия супермаркет и хората те виждат, също ден тогава пък казват, ти пък сега каква звезда си, като нали, всеки ден, какво, що, какво става, как си, там го видях, там го видях. С джапанките. Там пък смъкваш нали, тоя статут тотално. Нали. И това, което аз съм решил за себе си е да не правя нито едното, нито другото. Защото и съответно по средата какво е, просто аз не съм от хората, които ходят по обществени места. Въобще. Нали, не ходя по магазини, не ходя по почти никъде. Много рядко може някъде да ме засече човек. Това е мой личен избор, който съм направил, който хем да не го играя някаква звезда, хем все пак хората, когато ме видят, да им бъде интересно. Значи, горе-долу може да се каже, че това е цената, че просто примерно не може да отидеш и сега, примерно в метрото не би се пуснал и не е защото те е срам да пътуваш метрото, просто заради други съображения. Ако ми се наложи, ще го направя. Да, да. А пътувал ли си скоро? Не. Колко е билечето в метрото? Градския транспорт. Един хляб колко струва? 2 лева. 2 лева ли струва? това е проблема на богатите. знаеш, че аз се очудих човек. През годините, върнете си епизода, който Криско реагира на стария. И това е вече от там нататък, той реши да го разгърне това нещо, да прави диспесни и така нататък. Да.
През годините се имаше някой къде се не си му удобен човек. А последно време аз чак съм изненадан как така ти не си скаран с никой. Няма един човек в България, който да е казал нещо против теб. То, сега, между другото, това е. Това е нещо, което е такъв процес при много изпълнители. Примерно, Азис. През годините много хора имало, които са охейтили Азис и просто мина едно много време, през което той човека си е работил, надграждал е и е станал толкова голяма звезда, че вече някакво му кажеш. Също е, може би, и с мене, през годините много хора са, нали, са ме хейтвали, ти си такова, което обаче аз съм, първото нещо, никога не съм обръщал внимание. Да, това е много важно. Никога не съм отвърнал на никого, защото слизам на тяхното ниво. Отдам им енергия, които защо отдам негативна енергия. Винаги съм си гледал моя си път, да се надграждам и съответно съм си минал през пътя. Те са били там по пътя, нещо са мятали с ръка, аз не съм обърнал внимание и той е минал. И те вече ги няма тия хора, те не съществуват тия хора, те само имат пулс. Виж сега, понеже аз имам рекомендатели партньори, които ми подкрепят, имам един подарък за тебе, аз имам амбиция да стана кмет. Обаче, мисля, че много ще ти отива и ти да сме и да станем заедно кметове и да... Това е стария Криско след 2-3 години. Малко приличам на Черчил от така. Да, аз не приличам на Сталин. Те защо са ни размили главите? Що са ги размили? Ами, не, просто... Ще отслабна, ще заприличам на човек. А, супер, да. А пък ти... Да. Виж ти пръстите. Да. Те си сега са така. Но това сме двамата супер кметове на град Севлево. Да, благодаря. Имаш си магничо, брат. Ей, добре, искаш ли магничото да го взема? А това да си го кичиш тук, да може всеки път като идвам. Не ти харесва. Не, просто е прекалено голям макет, защото аз живея в малък апартамент. Ах, какво? Разбираш? Наистина, квадрат. И нямам свободно място от тази гледна точка. Няма да го. Не ти харесва. Не, много ми харесва. Да го фърля. Не, аз взема магнита, ще ми се вържи идеално, разбираш? Защото имам точно толкова място. Ти трябва да го фърля сега. Защо не го изгорим. Добре, защо не го сложиш тук? Винаги да стои тук. Добре, 100 лева на епизод. Ще ги приема. Добре. Добре. Добре, ако искате и вие така зарадвате някой, както от него. Не баш така. Карикатура.bg, опер 10 за 10% отстъпка и братчето ми още едно нещо искам да ти подаря, защото ти всъщност носиш ми нещо. Нещо. Албум, нещо. Книга, автобиография имаш. Нося себе си. Автобиография. Какво повече искаш? Една автобиография, що не ми подали? Ти мисли ли ако повече сега чел? Много пари струва. Колко пари струва? Аз не знам. Подарявам ти нещо изключително приятно, драчето ви. Другите партньори, Макарон БГ. Чудесно. Скок с бънче. Ао, добре. Не знам. Не, ще се фърля, аз правих салтал на един, защо па не се фърля. Добре. Добре. Скочиш ли? Да. Скок с бънджи от балон. Добре, ще. И видео за снимане. С бънджи от балон. Да. Ама има и видео за снимане. Байко, добре. Аз по последните години се пускам по някакви екстремни такива неща. Да. Ще го пробвам. По принцип е много страшно. Ти правил ли си го? С бънджи партньори. Да, партньори са. И фърли ли са? С бънджи само. Страшно е. Много е гам. Добре, ако ти се фърлиш с... Я ще се фърля. Не, аз съм скачал вече. Не, от балон. Има го видеото вече. Нима интересува. Аз много не е да изкручвам. Но с балон. Аз скочих от балона без банче. Брачето ми, как си представяш след арената? Живота. Да, живота след арената. Нали вече въпросът не е какви са твоите бъдещи творчески планове, как си представяш живота след 10 години, след арена Армеец? Имаш ли някакви идеи след това или до там имате концепция? Имаме след това стадионите в Костинброд. Ихтиман ще отидете? Ихтиман, там не съм сигурен. Хубав град. Не, той е хубав град, просто не знам дали ще успея да напълня Ихтиман. С Костинброд мисля, че мога да стане. Кой е друг град? Да. Как ли нещо сериозно в това видео като цяло? Аз да питам сериозно. Да, ами не мога, брат, аз като вие ти просто с твоята физиономия не мога да ти кажа нищо по-смислено. Какво ми? Добре, няма да так гледам. Трябваше по телефона да го направим това нещо, за да такова. Да, и да си смениш гласа с AI, да е друг глас. Просто не сериозно, не си. Ти затова просто няма дълбочина в твоите видеа, разбираш, от тази гледна точка, да. Бале. Матка, слабото сърце. Не, бе, спокойно. Това ще го изрежем. Не. Кажи, дай нещо, айде дълбочина да вкараме нещо сериозно. След арената нямам... По принцип, когато се концентрирам в нещо, си отделям цялото съзнание върху това. Наистина и в момента
цялото ми съществуване е концентрирано в арената. Искам да направя концерт, който наистина да бъде много по-отличаващ се от концертите до сега, които са правени. Затова преговаряме с международен екип за сцената, която да бъде построена по начин, по който до сега не е правена в България. Тя ще е много висок, тя ще е почти от тавана на арената. Визуализациите са нещо, което е правено, не се е случило до сега. Гостите им да бъдат гости, международни звезди. А ще има ли маси от както? Няма да има маси, не. За новия Криско може да има маси, но за стария няма да има маси. А това ще е велико. Ако има една маса, примерно 5000, аз ще ги дам и пием мрачето ви. Ами няма да има маси, да. Ще си е като истински концерт, нали? С хората от долу са правостоящи. Нали? А няма да има, няма да има маси, не маси, а такова. Штърки ли? И штърки ли няма да има? Не, ще си бъде класически концерт от към публика, но много различен от към това, което до сега сме свикнали да виждаме в България. И се надявам по този начин и другите артисти да се надъхват да взимат различен вид шоу, за ако правят концерти в арената. А те до кога са евтините билети, тия, които сте поставили? До обявяването на първия международен изпълнител. Също в момента, в който го обявим, ще трябва да дигнем, защото трябва да го избиеме. Да, да. Международен голям изпълнител. Няма да ни кажеш. Ами, съвсем скоро. Цъкайте долу в описанието, вземете си билет и да направим, да подарим на хора. Ама не, ние ако подарим, пък те няма да си купят. Не бе, нека, ще даме сега от колата две покани. Да подарим, значи ще подарим две билетчета. Ще подарим две билетчета, ама как ще ги подарим? Ами, ако искаш да пишат долу в коментарите хаштаг искам и ще изберем просто двама човека. А те са покана за двама? Не, поканата си за един. Значи, две покани, просто две. На един човек ще даде. Да, и затова ще две покани. Значи ще изберем един от вас, който ще спечели за двама човека. Точно така. Да. А дали ще се притесняваш повече? Дали ще имаш вълнение? Със сигурност ще е нещо... Със сигурност ще имам адреналин, защото това е нещо, което... В крайна сметка хората наистина казват, аз отивам на концерт на този човек. Нали? Ето, взел съм си билет, за да съпортна, да дойдам този концерт и да се изкефя. И със сигурност това е някакво, нали, за първи път го усещам като някакво наистина голямо признание, нали, че хората ще дойдат на твой голям концерт, за да те уважат и да се изкефят, нали, на този концерт. Така че със сигурност ще е нещо много лично за мен. И това, което още повече ме радва, че 8 месеца преди концерта залата вече на 60% разпродадена, което е много така, благодаря за оценката и за уважението на хората. Аз стискам ти палци да се наложи да направиш и на другия ден още една зала. И на другия ден една седмица да изкараш. В арена Армеец. Трябва да го вземам под найем. Може да го купиш. Парчета, нови музики, песни. Предполагам, ще пуснеш песни до тогава. Лято парче. Между другото, докато е това предание, докато излязло, ще излязла една нова песен. И вече, нали, приключихме с чалгата, така че не е Няма да правиш повече чалга. Ми, за сега, периода ми с експериментите с по-фолк изпълнителите приключи. Много се радвам, че ще се получи, защото ако не беше той... Аз си казвам карикатурата. Ако не беше, той нямаше всъщност да се роди стария Криско. Така че чалгата роди стария Криско. Разбираш? Да. Е, жива и здрава чалга. Ама и да ти кажа, кючиците са ни са. Хубави са, да, и хубаво ми стана да е като... Да, има. Не. А може да направиш една нова поредица Бега Екстрада. Правилно дуети. Може, не, ние с Веско сме говорили много пъти. Ще направиш ли? Можем да направим, той има желанието, аз имам желанието, ма не съм измислил песен, която да хубаво да се вържат нещата. То трябва да се вържат. Ако чалгата на стопа, крапа е на мода, опашка пред куба, путки бутат са на входа. Ако правилно да кажем, аз имам градина и копам и правилно сея картофи, ще имам болки в кръста, в ръцете, ще имам пришки и такова. Кои са болките или тия проблеми, които стават 18 години като певец? Има ли някаква нещо, което ти тежи? Да, да, имам. Не бъде сериозен. Имам една болест и тя се казва хуйна болест. Съм болима хуя. Имаш буби. Да, между другото съм го гледал от едно интервю на Шамара преди 25 години в ММ. Там не дойдох, защото леко се разболях от хуйна болест. Разболява хуя за вашите награди, разбираш? И така го каза от сърце, разбираш, и бях такъв
Това е голям човек, разбираш. И другото нещо, което само да помня, как израза майка му да е винаги сложен в изречение, колко повече подсилва изречението. Ако кажеш на някой просто обичам те, нали? Ако кажеш майка му да е обичам те. Разбираш ли колко... Той разбира, че ти наистина го обичаш. Вау, вау, ей. Толкова истинско го каза, че... И майка му да е бъде. Майка му да е бъде, и сложиш го в изречението, то е много по-голямо, много по-дълбоко е всичко, разбираш. Майка му. Гаврово на три реки, се едно е Сан Франциско. Ами братчето ми си жив и здрав. Поздрави на Габро и на Севлио и на цяла България и от чужбина. Много от чужбина ни гледа човек. Да се живи и здрави, да се прибират живот и здраве. Много хора от чужбина ще дойдат на концерта на живото им писаха. Което също е много яко. Хаштаг, искам и да споделят коя е вашата любима песен на Криско от едно време. Всичките тия, които са от стария Криско, пишете хаштаг искам и името не, на... Не, не, не. Искаш, значи да ме тагнат на стори с добре. Плаката. Добре. Да си постнат на стори плаката и да ме добре, тагнат. Да, да. И ще избере на... Да. И линк към билетите. И да пишете задължително, да пишете купец. Не, бе. Добре, окей. Okay. Чакай сега. Okay. Чакай. Не, ти го кажи. Не, аз ще го кажа, но ти го кажи. Да. Кое да... Задачата каква е? Задача. Да си постат в стори плаката за Арена София така. И да напишат всички там. На стори. И да ме тагнат. Да. Криско задължително да го тагнат. Еми да, за да мога да видя. Да, да, и може и теб да тагнат, но по-добре мен. И може и двамата. Как ще ги изтеглиш? Ами на случайен принцип. Не, така ще. Да. И ще го обявиш на стори или кое? Да, на стори го обявяваме и ще пратим на човека поканата. И 1000 лева. От Паупер Чочев. Поканата. Да. Ама ти, само теб ще тагват на стори. Да, само мен, но паричната стойност е от теб. Да, може и това да качите на стори, да го изрежете, да го качите това. Да, добре, последно какво се разбрахме? Да сме живи и здраве. Сега сило на крава Еспаньола, паднах от стола, като те видях гола. Ами благодаря, че гледахте това видео. Една песен. А престиза, ако беше казал, Майкъл на еба, благодаря, че гледахте това видео. Това означава, че то е имало наистина значение за теб това цялото да. Нещо. Добре, знаеш? Напишете долу в коментарите, майка му да е и споделете вашето мнение за този епизод. Да. Ами да. И когато кажеш на хората, нали, ако наистина им благодариш им, че го гледат, нали, и въобще за тяхта подкрепа, нали, благодаря ви за подкрепата. Да, да. Не, това е тъп. Майка му да е благодаря ви за подкрепата. Нали. Много е истинско. Ти вече си го... Има ти енергия. Го изживяваш това да, нещо. Да, аз не си го изживях. Майка му, абонирайте се за този канал. Не, не тъпо стана. Не, не, не можеш на всякъде да го ползваш. Не може. Я го кажи ти. Абонирай се за канала, майка му да е па. Ама то ти може. Може да го сложиш накрая, защото тогава пък друго нещо да. Защото аз, да, разбрах. Ами хубаво е това, което научим. Ами от цялото видео научихме, че можем да използваме майка му да е па в изречение и става по-емоционално силно. Да. Има ли друга псувня, която може да използваме? Не. По принцип не. Педерас е също нещо, защото педерас е статут, разбираш ли? Това е статут това. Да, защото гледай сега, виждаш някой с скъпа кола, хубава кола. Той не е ли гей? Или не е гей? Виждаш някой с хубава кола, да. Кажеш педерас, демек, мале, а? Мале, и по-зептайка, майка ти хуба. Ти направо с толкова дълбоко го приемаш, че той с двете титли е той. Педерас, майка ти хуба. Само това са може би двете най-основни неща в български език, които могат да те издигнат на пиедестал. Ти не го кажеш, защото е хомосексуален, а защото той нещо е над тебе. А кой е за теб? Кой е за тебе в България? Знаеш, кой е? Кой? Той се сменят. Педерас се сменят. А кой е бил? Стария, новия педерас. Педерас има много. Добре, измъкна се. Хубаво стана, хубаво стана. Добре. Да. Добре, абонирайте се за това канал Майка Море. Да? И бъдете живи и здрави. И ще се видим. На Арена София. Първи бар, брачето ми. Благодаря. И да живее Севлео. Колкото е възможно, а не покрай Габро. Благодаря ви и ви живее всичко добро. Пеги ли ще има, нали? На повечето неща. Не, ще го оставим. Добре.